Здравейте, уважаеми зрители, след дербито между Левски и ЦСКА. Бих казал, очакван успех за червените. 2 на 0, според мен можеше дори да бъде последен резултата, като цифрова разлика. Това, което ми направи впечатление, най-вече не мога да кажа, че ЦСКА игра толкова силно и толкова могъщо и толкова мощно. Просто Левски на моменти се пропуква много тежко, на моменти казвам. Защита им увисва най-вече и по фланговете. И което създаваше така предпоставка на бързите играчи на ЦСКА да нахуват в оголени пространства, така добре извеждани от халковата линия, което за мен лично беше най-големият проблем за Левски. Оттам дойдоха големите опасности. Интересно е, още в трета минута имаше възможност, някаква възможност, казвам, Левски да отбили, защото беше много добро изпълнението на Петков. Срещна градата, макар че ъгъла беше доста малък. Какво мога да кажа? За мен очаквам успех. Дитирамби и фанфари за ЦСКА няма защо да диплим в момента. Това, което мога да кажа, не би трябвало аз толкова да коментирам отбора на Левски, но за мен състоянието на тима е тревожно най-вече в дефанзивен план. Погледнато и от друга гледна точката и офанзивен план не може да направят кой знае какво. Имаше старание, имаше битка, имаше бягане по терена, но всичко приключи от там. Видео в момента състоянието на двата отбора е доста по-различно. И от такава гледна точка бих казал, че победата е напълно очаквана. Не знам ти какво мислиш, смятам, че е така. Ами така, ти си свършил за ЦСКА тире София? Ами аз няма защо толкова да говорим според мен за ЦСКА тире София или за Левски София, както искаш. Всъщност казах някакво да коментирам толкова, защото за мен най-важният матч тази година се очерта, това е срещу Арда. Тогава е всичко или нищо, защото е много важно от психологическа гледна точка, разбира се, и тогава ти гарантира и сигурна квота за евротурнирите. Матч с Левски се остава едно дерби, ново или старо, или не знам си какво. Вижда, че все още има заряд, но пак ти казвам, изходните позиции на двата отбора, не само като класиране, бих казал като моментно състояние, бяха различни, което бих казал, че предупреди и крайния изход на двобоя. Слушам те. Аз за играта на Левски няма какво толкова да говоря, доколкото изобщо я има като игра. Нека всички, които обичаме този отбор, да сложим ръка на сърцето и да признаем, че очаквахме този матч, както и предния с ЦСКА тире София, със свити сърца. Доста от привържениците на Левски, убеден съм, очакваха и далеч по-тежка загуба. Така че резултат, загуба от 0 на 2, не е толкова тежко като цифрово изражение. Сам надълго и на широко можем да разсъждаваме какво ще да стане, ако в третата минута удара на Петков беше влязал. Не е необходимо. Дали щеше да стане 1 на 0, дали нямаше да стане 1 на 0. Дори не е толкова важно дали щяхме да победим ЦСКА тире София или нямаше да ги победим. Естествено, самочувствието, настроението щеше да е друго. Щеше да се спи, да кажем, далеч по-спокойно и по-ведро. Но както и да е, тук въпросът за мен е много по-дълбок, много по-важен. Какво се случва с Левски от тук нататък? Нека се пак да отворя една скоба, ще ми разрешиш една скоба да отворя, за това, което ти казвам. Ти каза, че и предния матч, и сегашния матч, феновете на Левски са очаквали със свити сърца срещу отбора на ЦСКА, който ти нарече ЦСКА тире София, както и сега това не е момента да спорим за имена. Искам да кажа нещо друго. Аз познавам вече доста поколения левскари и обикновено настройката преди всеки матч било то срещу ЦСКА при 2016 или най-вече при 2016, но и сега също, поне в началото е, да отидем да ги смачкаме, да ги чупим, да ги бием, да ги разбием. Докато сега гордо настройката е по-хубаво, дано да не паднем повече. Това не ти ли тревожи? Точно това тръгна да кажеш, че Левски трябва да има съвсем друго мислене, футболистите на Левски трябва да имат съвсем друго мислене, без значение срещу кой отбор излизат. Без никакво значение срещу кой Левски трябва да доминира на терена, но пак казвам, тук вече говорим за нещо много по-глобално, за бъдещето на Левски, за политиката на Левски, защото в условия на тежка финансова криза Левски все още не е прескочил фалита.
Появиха се информации за трета лига. От Левски ги отрекаха. Няма значение. Но ето, днес ЦСКА тире София вкарва два гола. На първия Файсал Рерас, безумна грешка, най-низкия на терена минава пред него, вкарва гол. На втория гол Тома Даске залага топката на Кайседо 0 на 2. Е, в такъв матч, в дерби матч, при 0 на 2 много, много сложно става и това не е този Левски от преди години, който с лекота обръщаше мачове дори от 0 на 2. Определено не е. Така че, ето второто по време заиграха млади българчета и мисля, че Левски имаше един по-приятен облик. По-свежо стояха на терена, верно е. По-приятен облик. При всички положения българчета, които се появиха, дават мило и драго за Левски. При всички Аз пак ще ти задам въпроса, макар че едва ли би трябвало да го задам на тебе този въпрос. При положение, че тая година 9-то, 8-то, 10-то място се тая, защото трябваше да се взима такива играчи, примерно от, да не говоря за Несиро Мохамед и да не уточнявам с имена, ами не се заложи точно български момчета, които знаят, защо е Левски, знаят, защо е ЦСКА, знаят, защо е българско първенство, знаят, защо е дерби. Жоро, и най-вече като облекат синята фанелка, мотивацията им става 15-кратно по-голяма. Жоро, ти може... Докато сега на Несиро Мохамед един обяснява и какво е Левски, какво е ЦСКА и какво е Лудогорец. Жоро, ти може... Трябва да се вземе парите в края на месеца и това е. Ако не ги вземе, ще почва да съди отбора в УЕФА. И това е положението. Ти може да ми зададеш този въпрос, аз не мога да ти отговоря. Знам, то... аз затова ти казвам, едва ли на теб трябва да го задам този въпрос, но го задам като тема в предаването, не като тема, като позиция в предаването го задам. И това важи не само за Левски, важи и за ЦСКА, в същия начин. Точно за това го казах. Ми ние и с юношите, които ги има и в момента в Левски, само с тях да бяхме играли, аз съм убеден, че пак щяхме в тъй наречената поне група А на втората осмица, с тези, които дойдаха на полусезона и които, убеден съм, взимат многократно повече от юношите на Левски, пак сме там, пак червим очи след почти всеки матч, с малки изключения. Клуба се забатачва още повече с финансовите им претенции. Странно е наистина. Подават се жалби в FIFA, FAFA, FUFA, UEFA, където и ще да е. Ами, ви сега, те се подават жалби, ама преди, че самите футболисти нямат вина за тази работа. Не, аз никакъв... Защото те, които от клуба са разписвали договорите с менеджери, а пък плюс това те повече ученици си разписват договорите с особен статут, т.е. не с особен статут, ми по международните стандарти. Тук в интерес на истината искам да направя една малка вметка, че Наско Сираков като ръководител на клуба поне предприе един много правилен ход с краткосрочните договори. Тоест, тези хубостници, които всеки матч излизат и в повечето случаи позорят фанелката на Левски, няма как да седят клуба, да кажем, за заплати за две години напред. Вярно. Договора им е до края на сезона и толкова. Ако имат някакви претенции, ще имат за 2, 3, 4 заплати. До там. Вярно е, в интерес на истината, една от причините ЦСКА, автентично ЦСКА да фалира, беше точно и такива договори. Така че... Тенгариня, мангариня, дошъл и играл 2 минути и иска 150 000 евро и че трябва му ги даде клуба. Като сложиш и лихвите, отиват някакви невероятни суми. Така че тук огромни поздравления за ръководителя Наско Сираков. Да, но все пак трябва някаква дългосрочна... Това е добре от финансова гледна точка. Не виждам изобщо пък защо се взеха, но айде като да предположим треньора е искал, поне се взеха с краткосрочни договори и сега няма и да се чуеш как да разтрогваш с тях. Защото за мен от тези, които... Къде отива дългосрочната стратегия? Къде отива дългосрочната стратегия тогава? Ами Жоро, значи пак трябва да се прави нов отбор. Ами Жоро, при липсата на каквито и да било финанси, аз не мисля, че мога да се говори за кой знае каква дългосрочна стратегия, защото ние продължаваме да не знаем утре Левски ще го има ли. Макар, че аз съм убеден, не искам изобщо да си помислям за фалит. Убеден съм, че Левски е вечен, убеден съм, че Левски ще оцелее. В крайна случай, винаги сложите едно тире сега. Едно тире винаги може да сложите.
тире никой път няма да крайен сложи. Случай, в крайен случай винаги сложите едно тире. И в крайен случай пак няма. Защо да е примерно тире, Левски тире Спартак, примерно? Защото няма да стане. Защото разбиранията, морала на левскарите... Добре. Ясно. От срещния сектор. Абе, ху. Айде да не говорим за морал, защото морал е много относително понятие. Но пак казвам, аз не мога да допусна, че Левски ще фалира. Еми, не би трябвало да фалира. Не би трябвало да фалира, но... Презумни ми минава, но така или иначе това не променя факта, че времената за Левски са крайно тежки и трябва да се предприеме някаква... Ето, преди малко с теб говорихме, ти спомена за дългосрочна стратегия. Аз казах при липса на пари, но ето една дългосрочна стратегия, която може да се направи. Примерно, залага се на юноши, обявява се, ако трябва година, нулева, че последните 11 години не са ни нулеви, така че още една все ще изтърпим. Залага се на юноши, каляват се в битките, не се взимат чужденци. Има и преди още нещо друго. Значи, това ще да бъде и ще бъде много добре възприето от фенската среда. Категорично. Дай Боже, повече да няма такива COVID ограничения, блокади и тем подобни. Да почне да идват повече хора на стадиона. При една подобна стратегия феновете ще го подкрепят, бъди сигурен. Убеден ще подкрепя тази стратегия, защото в крайна сметка, когато виждаш на терена истински момчета от школата, левскарчета с синята фанелка, айде че аз се разприказвах като фен на Левски. Мога да гарантирам на нашите зрители, че не си. Не съм фен на Левски, но не желая лошото на Левски, казвам ти от сърце. Но Жоро, ето го днеска поредното доказателство за това, че юношите на Левски горят в играта. Пускаш юноша на Левски при негативен резултат. Да, изкара си червен картон директен, но това е от нерв, това е от желание да се помогне на Левски. Това е от непримиримост с това, което се вижда на терена. Определено имаше живец и то така е доста приятен живец. Малко за да мирише на дерби в един момент. Докато първото по време... Абе, няма значение, да не се вършим на матча. Ти абсолютно се прав, че по-важно е какво се случи за напред. И предавам тук да спрем, защото да не отречаваме зрителите. Поговорихме, всеки си каза каквото му е на душа и сърце. И вече влизаме в плейоф, да видим. Еми, за това предаване ти си завоювал правото да кажеш кога почваме, кога свършваме. Не, едва, защо? Няма... Не бих казал, че се регламентира от край на изход на даден матч, колко ще продължи предаването. Мисля, че достатъчно си казваме с нашите тези. Има още матчовете, първо почват плейофите и така. Кво очакваш там? За кое имаш предвид? За плейофите, така. Нищо не очаквам от там. Там по-интересно е дъното. Евентуално за второ-трето място. Ми очаквам, то е ясно, отгоре на първо място, ЦСКА си стане да се вземе поне сребърния медал. Победа в прекия двобой с Локо Пловдив. И така, макар че Пловдив имат 5 точки разлика, няма да е лесно. Само победи напред, това е. Това мога да очаквам. Особено под ръководство на Любо Пенев, какво мога да очаквам? Значи, той при него стъпване назад няма. Но ще видим. Ще видим. Аз пък ще пожелавам за Левски. Интересен е Левски. Левски все още има шанс да играе за бараж. За място. Всъщност вече не Лига Европа, а Лига на нациите. Има шанс. Искрено пожелавам от следващия матч да виждаме една по-приятна, по-настървена игра от Левски. Пожелавам си повечко юноши на Левски да виждаме на терена, особено след показаното от Даскере, Раз, Билалбари и така нататък в днешния матч, които от няколко предавания насам твърдя, че нямат място в Левски, а и не съм само аз. И дай Боже, ако може да се доберем до Лигата на нациите, добре дошло. Ако не можем... Има възможност. И аз не съм съгласен, защото Наско предния път, като каза, няма смисъл да играем в Лига Европа, има смисъл да играем, защото само от участие взимаше 250-300 хиляди лева, казвам. Само от участие, казвам. А ако се прескочи първи кръг, парите стават двойно. А в момента едно от 4-500 хиляди лева или 600 хиляди лева в бюджета на Левски, мисля, че са добре дошли. Повече от добре дошли. Всеки лев там е ценен. Има и много старо тежко наследство натрупано, има и текущи разходи, така че... Плейофите идват, ще видим, но пак казвам по-големия проблем, всъщност генералният проблем, който трябва да се реши, с една
айде да не е много изключително дългосрочна стратегия, но поне за годинка-две напред да се помисли в тази финансова ситуация. Дай Боже, говори се за два спонсора, дай Боже да дойдат, да видим по-бели дни. Тогава вече мога да се помисли примерно за едно от две чуждестранни, но наистина класни попълнения. До тогава... Добре. Така че го продължим разговора, нека да го спрем до тук, предлагам ти. Добре, хубаво. Лека вечер на всички от нас. На всички, на тебе. Чао. Чао.